Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където ще играем Survivor, който е с ново име и се казва Outlaster. От доста дълго време се чудя къде изчезна този мод, а той е бил прекръстен, а това е сигурно най-интересната игра в Roblox. Така че ако искате още на нея и с други хора да се събираме повече и повече, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че днес от 17.00 съм нажил в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 онлайн, а по-късно ще играем и ролплей. Освен това за онлайна ще имаме специален гост, ще разберете той кой по време на стрима. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ебанс. Мале, щях да го убия тоя. Гери, какво става? Манджа с грозде, 20 човека. 100 000 човека сме тука. Въй, нали знаете кой е капитан, ей? Еми... Мале, какви яки крила има тази... Нали? RGB. Сигурно съм на Razer. Така, мен! Не мисля, че има някакви групички освен нас. Така че би трябвало без проблем да съм капитан. Айде, аз съм капитана! Така, Фокс и монстър от Мокбор, нали? Да. Не. Не искаш? Не меш? Не. Би, добре ще загубиш. Фокса си взял. Ги има Рабин в отбора. Така, това с RGB подсветката, той па е другия. Ще взема... Ето този. Щото пише, че е про. Пише, че е про. Ще взема... Виж, ай, защото ти изкачавам, изберете мен. Бела. Щото изглежда слаба, да има за кой да гласуваме. Монстъра пък ще е последен. Монстъра ли да го взема или? Не. Добре. Ще взема този, защото иска да го вземем. Защо не ме избира другия? Никой не те иска. Да, защото спечели. Ще вземем Саманта и ще си направим Саманта Фокс, заедно с Фокса. Да. Взеха монстъра. Дай накрая. Не си последен, радвай се. Взимам пещерняка. Това май е момиче. И това момче ще го взема при мен. Това момче ще го взема. Що не взема момичето да имаш какво да кикваш? Е, имаме две момичета или три за кикване. Ама бе, са ли ви малко? Не са ли ви в недостиг? Така. Ау, какво е това чудо? Това не ми харесва. Това е лесно, това е много по-лесно от предното. Васе, виж го, това е лесно. Това са три паркура. Трябва да отидат да се вземат пръчките и да се върнат. Окей, ясно. Това ще бъде лесно. Ще ми показва вас не. Аз съм жълт, защо искам червен? Water and fire. Да се превежи си на хората, аз ще мълча. Аз ще мина от дясно. А трябва да ги изгасим. А не. Окей, откъде се налива вода? Ясно, трябва да налеем вода в онези отгоре, за да заври водата. Аха. Първо трябва да вземем вода, нали? Да. Да, майче, взех има вода, да. Само гледай да не разлееш. А, като скочиш, губиш вода. Не скачайте. А как се налива? Не подскачай, не подскачай. Значи по стълбите трябва да имаш. Да. Окей. Съксес. Успях. Абе, Фокса, как се оставя водата там? Какво? Как да я оставя водата там? Ами, трябва да отидеш при клечката май. Просто и да натисеш. Добре, готово. Просто нищо не цъкаш, нищо не цъкаш. Ходиш. Така, да, добре, добре, добре. Успях да налея. А, една от отбора ми е толкова и да се чакай да я видим. Ма чай, Ташко, нищо, нямаме точка. Мич, мич и съм. И аз това се чуда. А, защото трябва... Трябва абсолютно всички да ги напълним. Да, точно. Трябва по няколко пъти трябва да имаме. Идвам при тебе, Васе. Чакай, аз това го пълня. Ма то трябва по няколко пъти. Да, няколко пъти. Добре, давай. Две на две. Така, аз напълних това по средата два пъти, напълних това от дясно и това по средата. Окей, аз напълних това по средата също.
Да, ма не е дал точка, по три пъти трябва да се напълнят. О, това ще спечели това. Даже май по пет. Не знам, как по пет бе? Фокс, бързо! Не знам, много пъти го пълнихме лова. Фокс, бързо! Тим. Давайте, давайте, колеги. Това по средата пълни! Мочи, да, по пет пъти. Мочито ми съпва леко. Мочи и не. Иван съпва. Давайте. Добре, пълни това по средата, пълни това по средата! Аз отивам за него, мисля, че сега ще напълня. Я да видим. Идвам с теб за всеки случай. Окей. Okay. Давай, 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 давай. Идем да направим. Фокс! Да. Не се е напълнило! Още? Още не трябва да го напълним, ще взема точка преди нас! Ще вземем го я. Дай да вземем още едно. Фак. Три точки, три точки, три точки, три точки! О, това се напълни. Позрата ли? Позрата ли се напълни? Да, напълних го позрата. Това в дясно, това в дясно, геймпойнт, геймпойнт, водим с две точки. Как? Добре, само трябва да налеем на тази позрата. Давай. Всичко освен средното ни е напълнено. Давай, давай, напълнено ви е друг път. Всичко освен средата. Давайте, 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 19 секунди, пълнете! Трима човека с вода. Аз нямам време, нямам време, ще гледам. Имам се една там. Давай, Фокс, давай, 10 секунди! Едно! Саманта! Айде, две! Айде, айде! Айде, Бела! Няма. Спечелихме! Изи! Не спечелили, наравно сме тапаци. Не, не сме наравно, водим с две. Айде! Тапили сте. Ламала, така ли се казваме? Няма да игра, как го направих? Не разбирам. Монстъре, за да ти зачете една точка, трябваше да отнесеш по пет кофи някъде. На едно и също Тари. Място. Е, да, ама аз къде знам другите колко са донесли. Еми точно! А едно нещо знам, донесах едни от най-малкото кофи в отбора си. Аз началото си подскачах! Номер 2! Оле, бе. Монстър е готов ли си за втора загуба? Мрежи тези са при мейт, според вас кога ще ме кликнат? Ми не знам, аз заради това исках да те взема при нас. Олеле! Това изглежда много, много дълго. Това не е. Съкровище. А, тук сега ще ни пуска един по един. Съжалявам, но това ще се мъча да го спечеля задължително. Така, тук сега предполагам ще ни пуска един по един. И всеки, който вземе нещо, да, ще бъде бонус. Виктори. Не, ще ни пуска всички едновременно. Не вярвам. Не, един по един. Лудница е. Преди беше един по един. Така. Да, ето, по един. Аха. И какво стигам от кутията и взимам ключа. Ка... На време на пътя е ключа. Оу! Ако паднеш, следващия, така ключи. Че... Аз съм първи! А! Васе, давай! Паднах, брат! Бак ти бъгавото! И аз паднах. Ударих се! Няфака! Не афака, не афака, тръгна! Това но трябва... Не, двамата сме за кик. Ама ти ще... Тихо! Нашия взе ключа! Давай! Вярвам! Давай, давай! Да... Падна! Не! И моя падна. Наш афака! Афака е! А, не. Каунт макс факъп на най-тежко. Давай, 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 брат! Това е много трудно! Айде бе! Мале, взе ключа! Един ключ трябва да доставя! Не, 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 не! Изи! Браво, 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 имам един ключ! И ви имате един! Един ключ! Айде, момиче! Аз съм следващия! Айде, момиче! Как да разбера дали аз съм следващ? Пиши ти, изписвате. Нашата ще успе! Давай, давай, Саманта! Монстър, падни! Вярваме! Браво, бе! Йес, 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 йес! Дай! Монстре, падни, монстре, падни! Няма. Долу, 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 долу! Долу, бе! Не толкова направи! Достани ключ сам. Наше почти. Наше успя. Браво, бе! Машина! Айде, следващия кой е? Аз съм следващ, аз съм следващ! Нашата? Бела! Бела! Тръгва, бе! Мочето, мочето е за кик, мочето е за кик. Давай, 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 Бела, давай, Бела!
Тази си едно игра от телефона, аз как паднах бе? Защо си ударих главата в това отгоре? Мате, пак ще се кикваме и май ще ме кикна в мен, защото нямах кой друг примейда. Примейдите фак... НЕ! Падна на края! Това падна на последното! Това се е вярвам. Дай. Тома има всеки един право, всеки един от нас има право по един път да достави ключ между другото. Не! Не. А, не, аз са следващия, окей. Okay. Дано да достава два ключа. Давайте, давайте! Пускай ме! Това се е трябва, ако ти не успеш ще изгубим. Аз съм! Окей, давам го. Зависи от теб. Готово! Доставих го, доставих го! Нашия, нашия, играй, играй, наш! Ето, ето. Трябва да го достави монстър, пъти! Не монстър ще го направи! Да. Достави го тоя! Бързо! Наш, по-бързо, по-бързо! Наш, по-бързо! Той е факът техня! Трябва го направи, трябва го направи, не че губим. Аха. Аз също мисля, че ще мога да го направя бързо. Давай, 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 фокс, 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 фокс! Кое? 3, 2, 1... Той падна, той падна, тега! Той падна, ма 10 секунди! 10 секунди! Ама аз си го ставим, чуя 8 секунди! Аз бързах, но... Няма да успе. 3! Няма да успе, няма да успе, няма да успе! Yes, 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 yes! Браво бе, браво бе, браво бе! Найс, найс! Окей, сега ще ме кикнат, между другото аз доставих едно ключове. Не би трябвало да те кикнат. Твърде добре се справи. Браво бе! Аз първия път, между другото, не знаех, че трябва да дам постоянно напред, за да не падна. И то директно ме изхвърли. Кефи ме как всички търсят имунитет, все едно ще го получат. Що не? Ден 3! Еми аз не намерих никакъв имунитет. Колко човека сме ние? Не. 1, 2, 3, 4, 5 май. Или 6. Най-вероятно на следващия ден вече ще ни убеди. Убедени. Да, виж ме. What? Виж ме, не мърдам. Вие сте 4-ма, ние сме 6-ма май. Оле-ле! Какво се прави? Това не ми хареса. What? Ма какво се прави? Нямам никаква идея. Това изглежда щупено. 1, 2, 3, 4, 5, 6 човека сме, да, 4-ма са се махнали. Чакайте, че не гледам, потрябва ще направим. Може да ливнеш тима си. Да, монстър е! Може да напуснеш тима си. Не поедат. Напуста ли го? Да. Останаха двама, сериозно ли? А, мале, сега ще ни премести рандом. Фокс! Не. А, ето. Майкъл! Само да не ме премести мене, ще убия някой. Саманта! Окей. И още един! И... А, what?! А, премести го. Чакай, не, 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 чакай, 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 чакай. Yes. Окей. Okay. Добре, че на мен премести. Размяра на отборите, въй! Това беше контрадействие! Направи се го много яко обаче! Айде, ще се живее още. Трябва да работим заедно, за да пренесем някакви... Бекчета, тирса. Как да работим заедно? Щафетно ли е това? А, не, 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 не! Някакви... Ах, пърляме. Кой се пъши до сега от отбора ви най-много? Не знам. Тръгваме едновременно, тръгваме едновременно! Аз не разбрах сега точно какво да направим. Да, минеш през това. Мале, аз го прескочих. Аз мина. Вземете... По една раница си взимайте. Не раница, някакво такова. Как се взима раница? Чакай бе. Пусна цена нея. Да бе, аз взех едно! И се връщайте максимално бързо! Да. Да. А, нещо става и не... Не мога да доставя, как я доставя? Ама цъкаш бе, цъкаш в коша! Цъкам, цъкам, ето... Не, не става! Моте, мини на first person! Скроу, братче, прецакаш играта! Нямаш нищо, монстър в ръката. Имам, не мога да се махна от тука. Предател! Мукво е, бе. Нямам повече! Няма, не мога. Монстър е 7 от 7! Или не 6 от 7? Аз съм си го доставил на... Ще в това буклок! Нашия! Зех моя! Зех моя, откраднах моя! Бързо, Фокс! Да. Окей, не мога ме обвинявате за нищо сега. Кой? Стал, Фокс, стал. Кой? На first person сте. Давай, не можете. Да се, давай. А!
Мале, аз как я хвърлих. Кой да кикнем? Еми, Столк. Столк, не го беше. 10 години нещо. Не, ние не сме блъснали нищо. Е, сега ще останем. Как се хвърлят тия неща въобще? Наш? Тай. Не, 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 на тях им остават две. Как се хвърлят? На first person и нагоре! По-нагоре! Монстъре! Какво монстъре? Нека да знам, аз не съм го правил никога до сега. Да, да, не става, не става. Аз не знам как да си мет... Виж, акаунта му го хвърля силно, аз не знам как да направя това. Трябва да задържиш! Трябва да задържиш! То ти вдига каунтър! А чакай, защо отчете само едно? Моля! Как? Мислих, че сме блъснали, ми GG! Ох, това ще го убия нашия! Не го беше това поне една минута. И някой изведнъж го изпуска. И аз му да я взимам от ръката. Така, здрасти бате Пешо. Мисля пак да си сменил отбор. Да. По-добре, с тебе, без тебе печелихме. Еми не съм аз виновен, че вашия не знае какво прави. Троволошка се казва иначе. Трудно. То момичето се отказа. А не, тук е, тук е, тук е. Еми ние сме трима, така че за който и да гласуват... Красим, какво прави там? Кой? Той, еми той е... Той спектейтва. Това става за хората, които са изгонени. Монстър е, това е то от другия българин. Да, знам, бяхме в отбор. Пича май ме водка. Всички знаем какво правим, нали? Стоп. Толк, бай бай. До свидания, амиго! Между другото, ако той има имунитет сега. Не вярвам. Това ще е бъдти трон. Ще усещам моето име да има скоро. Бум. Столк. Сталк. Защо? Пак той. И сега пак ще е Фокса. Не. А, това вади нещо. Е, чакай! Довиждане. Моля ти се, не излизай! Ока. Е, какво ока, бе? Е! Чакай ти, бой, чакай ти му говориш. Той пича поне не излезе от играта. Сега сме на цветорче. Чао. Чакай, той ще излезе след скорките, после ще се борим за родина. Айде, връщаме се в лагера. Айде. Следващия път бела. Така. Продължаваме! Да видим следващото предизвикателство. Майко мила! Флагчетата, флагчетата! Флагчетата, да. Окей, тук няма как да пъкъпнем. Няма да се сменя отбора. Така, ние сме по-малко обаче май! И ще ни е по-трудно. Нищо, нищо. Ще кикнем бяло, ще сменим отбора. Окей, аз ще тръгна на лаво. Колко са те? Мале, един, двама, трима, четирима, пети... Аз съм надясно. Как петима? Повече са май бе, човек. Не, просто го губим. Team swap. Най-вероятно ще се смени, значи ни не, само някой от тях да успе. Значи не се притесняй. Просто не се смените ви отбора. А, не, то ще ни размени случайно. Айде! Аз съм капитана и мен не ме пипай! А! Мене ме махна! Моля! Не бе, фени. А, не, чакай, ние сме петима сега. Сега сме петима. Много стара ще живее. Yellow or dead! Правилно той! А той е мама! Този каунт Макса се опитва да живее. Виж го бе! Това написа, че жълтите са загубени, да. Давай, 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 давай. Намерих флаг, взем го. Тук има няколко флага. Нали знаете, че могат да ни крадат от флагчетата? Да, аз ми... Знаете ли какво? Мисля да отида да им крада от техните. А, Самант идва да ни вземе директно. Не, не барай! Бе, донасям флагче.
Те ще ни ги крадат най-вероятно. А, аз си го вземам, аз си го вземам! Тя ще бъде безполезна! Някак не го краде. А, да, взе го, взе го, взе го този път. Добре. Да и се не види и твар там мръсна. Да, бе, отиди да откраднеш. Отиди да откраднеш, монстъре! Отивам, отивам. Крадат ни! Носи един флаг. Взех им го, взех им го, носи една сам. Тя се опита да ме хване. Ще те хване, ама да не казвам къде. Yes, взех го. Yes. Взех един флаг. Геймпойнт. Добре, нося го, нося го! Върнах ти флага, върнах ти флага. Как им го върна, бе? Един флаг. Почих върху нея, като ни го взе и ни го върнах. Ето, нося последен, нося последен! Аз си го взех. Печелим! Браво, бе! Найс. Айде, защото толкова се хвалят, че жълтите били загинали. Загивайте! Не мога да се гледа, търси имунитет. Няма смисъл. Ма няма смисъл да се. Защо да няма смисъл да търси имунитет? Нали е само за един рунд? Ем, това няма значение. А тук има нещо! Не, аз ще да го взема, не ти казвах за това! Аз го взем! Няма, лесно, чао, няма, дай ми го веднага. Остана? Чакай, някакъв хинт взех, стой. Аз къде го взех, не, аз го взех, бях пред тебе. Аз го взех. Монстър, изчезна ми! А, нека ти педерас, не го заслужаваш. Не. Чакай, бързо тичаш към тебе, защото го виждах отдалече. Ти си го видял, аз не го видя, гад мръста, ми че говориш, няма смисъл. А иначе няма смисъл. Как си изглеждат хинтовете? А, ето го бе! Не, върни, стой! Къде е? Ебаваш се. Я да ги гледам, стой. Я да видим. Не пише твой сапот, бе. Не. Къде пише кой ги казва? Стой, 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 стой. Не си открил нищо, нали те виждам. Мисля, че понеже гамата... Фокс, разкарай се! Ще го взема! Искам го! А, намери го, намери го, намери го, ето го, ето го, имам сейфити, имам сейфити! Сюли го правим, Василя. Монстър, е, ти си виновен! Тя те бутне. Тя няма ли да ни обедини отборите? Да, би трябвало, вече сме малко хора. Под 10 човека сме май. Да. Да, ето, вече сме заедно. Ох. Еми, всеки сам за себе си. Нека най-добрия победи. Ние тука колко сме? Чай, това ли останахме всички? Това не е ли само нашия отбор, да? Не, това е нашия. Само. Петима и те са 3-8 човека сме. Намик, намик. Какво е това? Ще присуваме? Не знам. А не, трябва да познаем цветовете, които ни ги пуснат на това табло, трябва да ги сложим на нашето. Олеле! Олеле! Влади Карамазов, къде си? Копикет, трябва да копираме, да. Да, пускайте First Person на хора. Не, от First Person не виждаш отзад. Вижда се перфектно да се. Аз не го виждам. Да, трябва да го прекопираме по същия начин на нашето майко. А, значи някакви картинки има, окей. Това ще е интересно. Ооо, това ще бъде отвратително. Никога не съм го играл. Добре, интересно. Най-бавните трима ще бъдат... What? Аре бе. Капка. Огън. Не, изтървах го. И аз. Yes! Готов съм. Аз не, не съм и близко. Готов съм. Браво бе! Аз съм идиот. Аз в началото не бях сигурен. Аз не изкликнах в началото. И сега какво правите? Нещо бой? Побавните двама ще бъдат елиминирани. Ох. Мамо, много е напрегнато!
Къде си, капке? Готов съм! И аз съм готов. Окей. Само вие двамата. Оле! И сега, един от нас ще си каже чао! Това капнах първото. И второто, и третото. Един е лесно. Не! Готов съм! Готов съм, всички приключихме. Аз и Васе. Аз и монстър разпечелихме. И какво са? Не, не се печелиш. Един от вас ще е победител. Блят. Васе, давай. Мале, обърках няколко пъти. И аз така. Готов съм! Мамка ти точно последното. Аз го обърках три пъти, едно и също. Аз две обърках! Мале, добре. Не ни трябваше. Не, Васи просто е по-похватен. Един си видите двама, които се спреха по-зле от мен, са Иван. Спечелих и доста пари от това, между другото. Нека вижда. Този е открил нещо, което ще му помогне да види кой за кой гласува. Добре, не! Брат, така си издадем, че сме при мей. Иван. Това не е честно. Аз не знам, че тя е при мей с друг, така че... В крайен случай ще си използвам имунитета. Нямаш. Имам имунитет. А, добре. Ако е някой от нас, ако е фокус, не го ползвай. Защо? По-скоро ако си ти, няма да го ползвай. Ти си тръгваш по-отстрани. Ти си сега. Ти си следващ. Я да видим. Мисля, че каунт малко се... Сега мога да го използвам! Ако не го използвам... Не, няма да го използвам. Няма. Ето първи вот ще да го фокус. Не. Макс! Ма, the fuck? Добре, това е добре! Иван! Айде! Иванчо! Йес! Добре! Добре, ще са те двамата! Има три за Иван! Освен ако Майкъл не е вътнал за друг. Иван... Двама на двама! Давай. Иван се трети! И сега дали ще има равенство или? Мисля, че не. Мисля, че ще е за Фокса. Поне не сме ние със сигурност. Иванчо. Айде, Иванчо е вънка! Така, понеже има хора, които го вотват за Макс, оставете Макс за накрая. Оу, бой! Макса задължи. Трябва да го оставим за Черновца. Топой. Айде, изгасна му. Пеперулата си тръгва. А има ли още хора, които гледат? Да. Да. Ще има за накрая. Още има българина. Красим. Искате ли ние тримата да сме на финал? Ще бъде малко трудно. Айде, момци, обратно в лагера. Мале, тия едно в едно игрите са много гадни обаче. Нали? Аааа, какво е той? Как е, побрайте? Що мен ме няма? О, what? О, който пари стигне? Май нещо такова. Тя ще се мърда в това. Интересно, че стигти лимчета. Това изглежда лесно между другото, защото вижда на една чий тактика. Така. Нека ни обяснят сега. А, да го довършим. Ау, да, трябва да го довършим. Финишираме на платформата. О, човек! А откъде ще намерим тия неща? Ми зад нас трябва са. Не се е спавнал нищо зад нас. Аха, ето.
Чакай, какво? Стой това малко. Не е правилното парче. Това е правилното парче, игра. Чакай, моля. Синьо. А, трябва подред. Не, ами аз ще последвам. Как става това, бе, човек? Аз чак сега го разбрах. Трудно. Аааа! Аз го разбрах, нищо не съм разбрах. Аз го разбрах. И аз го разбрах. Лесно е, много е лесно. Ох, мамо! Аз обаче много изоставам. Това не е правилното. Аз ти ме го единствено. Така. След което имам бяло. Мале. Той Фокса ги надумка. А моля? Не. Къде отиде това, бе? Не. Добре, бе, аз то нямам розово. Жълто. Моля! Ама аз нямам. Няма как да нямаш. Мини ми го игра. А това ли трябва да е, бе? Не, не е това. Човек! Мале, не го виждам, аз съм сляп. Аз съм много сляп. Ох. Добре, надявам се да има и други, които застават. Фокс, падни! Фокс! Моля те, това не е това. А, това е. Това не е. Мале, чай, час бъдна. Някой го спечели! Не, няма как! Отказвам да приема това нещо. Макс! Не ми тук, защото нямаше да имам шанс и без това. Остана ми едно нещо. Мисля да кикна Макс. Майма ще си заминава. Не. Не, той има имунитет сега. Не мога да го кикнем. Той е конкурент обаче. Ето го вожда. Той е префармил играта обаче. Виж, даже има и такова платено. Я да видим. Само не аз. Мочи, добре. гледай. А! Чадо ютубър. О, бей е монстър. Добре. Спечелихме. Мочи е. Отдъхнах си. Мочи аут. Няма повече да плаща. А! Втори вод за те. Замочи между другото. Тия не са се разбрали. По-скоро, Мочи и той Майкъл са гласували за мен. И сега, Мочи! Дърпай! Хубаво те форми! Еврива, промотай си. да заминава си Майкъл, между другото. Така. С Богом, Шугар Мами. Тая ръпсува. Тя си използвала имунитета, ама не... I pick Shadow! Ооо! Това го гониме. А! Моля! Това не е края! Не! Майкъл, то няма кой друг. Ако може, бе, Мочи, чакай, ако можеш, Мочи! Не може. А ако можеш, не, Макс! Не, Майкъл! Макс, ако можеш! Не можеш. Не можем. Той е, нали, спечели. Ма си го няма. Тука съм, бе! На седалката не седеш при мен. Пад ме кикна! А? Оф! Ами хора, това ми е втора игра, която снимам и не знам поради каква причина винаги накрая ме дисконектва. Ако някой знае, може да напише долу в коментарите. Оф! Това със сигурност щях да го спечеля. Имах доста лични победи, които са много важни за финалното гласуване и мисля, че нямаше да имам проблем да го спечеля. Но играта явно ми е казала не.
Надявам се епизода все пак да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!